Финализирана е вече обществената поръчка за избор на изпълнител на почистването на река Добричка и нерегламентирани замърсявания на територията на града, съобщиха от кметството. Оттам уточняват, че стойността на договора е 60 000 лева, като крайният срок за изпълнение е до 31 декември. Започнахме от градския парк, тъй като опитаме се да изпреварим дъждовните дни. Затова днеска дори това, което сме изкарали през седмицата, от самото дере натрупано на купчинки като отпадък. Днес ще го изчистим, ще го извозим. Виждате багера, който работи в момента, той е сгубен и вериги, тъй като сигурно алеите са гаранционни, за да няма нарушаване на асфалтовата настилка, за да няма начупване на бетонните елементи. Почистването на реката с цел поддържане проводимостта на речното и легло ще обхвана участъци с дължина близо 14 000 метра. Включени са участъците от околовръстен път посока село Богдан до приток Сердика, оттам до околовръстен път село Врачанци, също и от приток Сердика до вливането му в река Добричка. Последният участък е от приток Йовково до вливането му в Сердика. Предвижда се 90% от дейностите да се извършат механично и 10% ръчно, като са включени почистване на дъни, наноси, натоварване на транспорт, събиране и натоварване на битови отпадъци от коритото на реката и в сервитута й. Ще бъде извършено и третиране на водната растителност с тотален хербицид, който да не е токсичен за водни екосистеми. Извозването на строителните и битови отпадъци ще става на регионално депо при село Стожер.